имаме нападател с нож. Какво не трябва да правим? Пълно е в интернет с всякакви глупости, които обясняват, като дойде ножа, хващат ръката и правят разни айкидистки приеми. В никакъв случай не спирайте с две ръце. Защо? Защото когато ме спре с две ръце, тази ми е свободна и мога да ударя и да продължа движението. Другия вариант е, като е с две ръце, да, примерно това го виждам в много често разни майстори го казват, абсолютно грешно. Пак само има да се извъртя ръцете и да го нарежа. Винаги се спира само с едната ръка и не целя да хващам, защото това ме забавя. Единственото, което правя блок, това е удар, саблен удар към ръката му. Другата ми стои за защита. И в това правя, дай, работи. В един момент, само, виждате ли какво стана?